Христо Проданов е роден на 24 февруари 1943 г. в град Карлово. Основното си образование получава в училище Отец Паисий, а средното в механотехникума Христо Ботев, където изучава специалността топла обработка на металите. От 64 до 66 в Висшия институт по физкултура изучава специалността туризъм и алпинизъм. След това се прехвърля в тогавашния Висш химико-технологически институт. Там през 1972 завършва специалността металургия на черните метали. Веднага след дипломирането си започва работа в металургическия комбинат Ленин в град Перник. От 1976 година е на работа като инженер-металург в Кремиковци. От ранна юношеска възраст започва да се занимава с алпинизъм. Най-голямото му спортно постижение е изкачването на връх Еверест през 1984 година. Какво е Еверест? За Христо Еверест беше... Житейският път на Христо Проданов не е лек. В ранната му детска възраст баща му напуска семейството, като оставя майка му с три малки деца на ръце. Иванка Проданова е работила като обикновена такачка в Теодоси Марков. Поради невъзможност да си позволят собствено жилище, те се местят на квартира. Христо е най-малкият семейството, има по-големи брат и сестра. Сестра му почива на 22 години от туберкулоза. Той е много скромен и търси малко контакт с други хора. За сметка на това, неговите приятели си го спомнят като верен другар и човек, който би се раздал до край за тях. Още от рано Христо е запленен от алпинизма. По-често сам, по-рядко с приятели, от 10 годишна възраст той броди по долината на Стара река, обикаля хищите Хубавец, Балкански рози, Васил Левски и други. Първото му изкачване до връх Ботев поставя толкова дълбоки следи в него, че нищо не може да го убеди, че в България и на Балканите има по-висок от него. Дори когато учителят по география си мъчи да го убеди не само с думи, но и чрез написаното в учебника, Христо само промълвява. Е да, но Мусала и Ботев са еднакви по височина. Решаваща за връзката му с алпинизма се оказва 1958 година. Тогава по улиците на Карлово вижда двама мъже с необикновено облекло и големи обувки. Любопитството на Христо и братовчет му Захари ги подтиква да ги проследят чак до хищни балкански рози. Там братовчетите разбират, що за хора са двамата странници. Алпинисти. Хора, които изкачват върховете, без да търсят пътеки, а право нагоре по скалите, без да се съобразяват с изпречилите пред тях трудности. В механотехникума, където учи, разбират увлечението му и разрешават създаването на алпийска група. Тук вредените му качества бързо са забелязани от неговите учители. А скалите на Сучурума стават място за изява на смелост и подранило мъжество. Ентусиазмът на Христо е толкова голям, че след като освоява до съвършенство всички познати техники, той става инициатор на зимните диритисими. Изкачвания по права линия от основата на стената до върха, независимо от трудностите. Само за няколко години, младия карловец осъществява толкова много и толкова трудни първи изкачвания през зимата и лятото, че нито един български алпинист все още не е достигнал неговото постижение. 36 премиери само от висока категория на трудност. През 1974 година Проданов изкачва Матерхорн. 7 дни буря и ураганен вятър задържат Христо и партньора му Трифон Джамбазов. Силата, мъжеството и отличната техника побеждават отново. През 1983 година постави още един български рекорд, като само за 21 дни беше на пик Ленин, пик Комунизъм и Куржаневска и пак на пик Ленин. С 12-те си 7000 постижения, Христо изпреварва всички свои колеги и колежки. За българска експедиция на Еверест се заговаря още през 1929 година, но едва през 1984 българи имат възможност да го изкачат, като България е едва 19-та страна, която изпраща свои представители на третия полюс. Еверест, безмилостен и суров. Върхът на света продължава да бъде най-голямото предизвикателство за човешката воля. Един пиедестал на човешката сила, храброст и дух. Въпреки невероятно красивите природни картини, той остава суров и непреклонен, достъпен само за малцината достойни.
В днешно време неговото изкачване е загубило своята магия. Модерните технологии и смелите пионери са направили неговото изкачване много по-лесно. Въпреки това остава една крепост, една опора, която продължава да бъде непреклонна пред човека. Тази крепост е западния хребет, див и недостъпен. Много хора са се опитали да минат по него. Тренирани професионалисти като американските специални части и френските алпийски отряди са се проваляли в опитите си да достигнат до върха. Западният хребет изисква смирение и непреклонност. Смирение пред силата на планината и непреклонност пред страха и слабостта. Христо Проданов е първият българин, който се оказва достоен за това. Подготовката за експедиция Еверест 84 трае 2 години и половина, като през това време за изкачване се подготви 94 алпинисти. Едва 24 от тях получават шанса да се включат в експедицията. След едномесечен престой в базовия лагер, идва време за изкачване на върха. След общо съвещание се решава първи към върха да тръгнат Христо Проданов и шерпа Ринджи Джонс. А това е Христо Проданов. Вътре сами искам да ги кажа, тъй като Стефчо ме пита. За това, което бих искал да кажа. Аз не съм самоуверен. В същото време твърдо вярвам, че ще направя всичко възможно да се стъпя на Еверест. Но най-огромното ми желание е нашата експедиция да завърши успешно. Да завърши успешно не само с изкачване на кой да е от нашите алпинисти, но всички живи и здрави да се върнем в България. Това ще бъде най-големият ни успех. Всичко останало е пепел. На 21 април времето рязко се влежи, вятъра се усили, видимостта намаля, Христо се обади в 10.30. Към тебе тичат хора, хора тичат към тебе, моля те, не заспивай! Ти